съм намерил много хубава апликация. И името за апликация е TalkPal. Аз я намерих на интернет. И аз ще използвам тази апликация всеки ден. Аз мога да имам много хубави разговори, дискусии и други неща като тези неща. Така е, аз ще ги демонстрира сега. Виж на екраната ми и слушай. Здравейте, аз съм Ема, вашият личен учител по AI език. Попитайте ме нещо или штракнете върху тема подолу. Здравейте, аз съм малка Лина. И аз живея в селото, близо от Sunny Beach. Аз мисля, че аз обичам да говоря български език. Щом всеки ден аз опитвам да говоря. И относно български език, аз го харесвам много. И мисля, че български език е много прекрасен, много страхотен, много як език, който много хора навсякъде в България обичат също. Здравейте! Чудесно е, че живеете близо до Слънчев бряг. Радвам се, че харесвате българския език. Какво обичате да правите там? Относно там, аз само искам да говоря български език. За много причини и други причини са, аз обичам хората, които ме нека да говоря български език с разговори заедно с всички тях. Аз намерих те са много хубави хора. Аз ги харесвам. И може би аз ги обичам. Разбирам. Много е хубаво да общувате с български хора. Какво още обичате да правите в България? Добър въпрос това е. Мисля, че обичам планината. И обичам долината навсякъде тук. И мисля, че трамвай, аз намерих трамваи са много полезен за всички хора навсякъде на София и други места. Много добре. Разбирам, че харесвате природата и транспорта. Кое е любимото ви място в планината? Не знам. Аз съм новата. Не знам. Аз съм ново момче. Друг въпрос, много добър въпрос. Добре, много друг добър въпрос. Относно планите навсякъде на България. Аз не знам нещата, аз обичам относно тези неща, но аз само ги харесвам, защото те са много хубави, особено по време на зимата, с сняг навсякъде горе на планината. Чудесно! Харесвате планините, особено през зимата със сняг. Били ли сте на някоя българска планина през зимата? Може би ще посети Витоша. Това ще бъде много хубаво, защото мисля, че гората и камуни и реката навсякъде там са много хубави. Витоша. Отлично! Витоша е много красива планина. Кога планирате да отидете до Витоша? Не знам. Аз му отличавам с тази тема. Може би ние ще използвам нова тема. Може би тема като морето. Разбирам. Добре, нека сменим темата. Харесвате ли българското Черноморие? Да, обичам Черно море. И морето като Черно море. Те са много хубаво. Аз ги харесвам също. И аз не знам селата навсякъде на Черно море. Но аз мисля, че аз знам Sunny Beach и Варна и Бургас и Лозенец и места като тези места. Чудесно! Радвам се, че харесвате Черноморието. Кой е любимият ви град по Черноморието? Окей, мисля, че това е достатъчно думи и разговори за всички нас днеска. И мисля, че
Български език аз обичам много. Аз го харесвам много и мисля, че може би утре ние ще имаме друг разговор. Съгласен ли си? Чудесно! Днес си говорихме много добре. Да, утре може пак да си поговорим. До скоро!